вяра. Ще ти кажа моя нов режим. По цял ден по корем ще лежим. Помисли за тия изпити, време немаш. Колко имаш да вземаш? Цяла вечер по барове, салфетки меташ и гониш типове с големи портофейли и малки слипове. Правиш глупости на скъп курорт. Бременно момиче, както хаеш на аборт. Говориме за вечния студентски живот. Гордея се с черния ми дроб. Откакто си се родил, все байганю си бил. Пълен дебил. Какво ще правим? Имам няколко оферти. Обичам, когато има повод да се черпим.